Здравейте, приятели! Ето, че дойде време за специалната лятна класация, в която ще видите кои са хитовете на най-горещите месеци от годината. А в края на предаването ще разберете и коя е песента фаворит за лято 2010 според Планета Хит 50, официалната класация на телевизия Планета за най-предпочитани песни. Благодаря ви, че от 15 юни до 15 август бяхте така активни в гласуването с СМС-и. Благодаря ви, че не спирахте да посещавате страницата на телевизия Планета във Фейсбук и давахте предложения за хит на лятото. Класацията вече е факт и след броени секунди ще видите кои са хитовете на този сезон. Нали знаете, че гласуването в Планета Хит 50 не спира? Постоянно се появяват нови песни, така че изпращайте вашите СМС-и на номер 1676 в подкрепа на тази, която най-много ви допада. А също така посещавайте и официалната фейсбук група на телевизия Планета, където също може да гласувате за любим хит. А сега давам старт на специалното издание на Планета Хит 50 с хитовете на лято 2010. Мокрите ти сънища, тази нощ да сбъднем, но на сутринта помни, просто ще си тръгнем. Само представи си как с теб ще го направим, време за почивка пак няма да остави. Обичам те, дори когато съм с друг. Обичам те, без теб животът ми е пуст, пуст. Обичам те, ела, целувай там, където той ме гледа досега. Кажи ми, само тръгваме и идвам с теб сега. И все едно ми е къде до тебе ще вървя. Обичам всичко в теб, дори и недостатъците ти. Погодявам, подивявам в ръцете ти. Обичам всичко в теб, дори онези сладките лъжи, с които разтопяваш ти сърцето ми. Става горещо, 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 боиш ли се нещо? Има защо. Всички най-забранени неща идват с нощта, така жена. Става горещо, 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 боиш ли се нещо? Има защо. Всички най-забранени неща идват с нощта, така жена. Ходи се лекува.